Аз това, което иска да кажа е, че нямах идея да открадна шоуто. Това си е ваше коалиционно и партийно, не знам как е по-правилно да кажа шоу. Само секунда. Иво, завъртял съм това. Да, окей ли си? Да, аз го виждам, да. Така че е добре. Идеята ми беше да проведа с господин Кънев този разговор в малко по, как го кажа, камерен формат, търсих думата. Но така не, че като отправих поканата от вашия щаб, помислиха, прецениха, че този формат е по-подходящ. Аз нямам нищо против. Нямам нищо против. Предполагам и господин Кънев няма да има нищо против да ме апострофирате, ако не сте съгласни с моите въпроси. Въпроси не тези. Или да му помагате също така, но молбата ми е да не се превърне в надвикване. Аз си представям, че няма да разговарям повече с него от 15 минути до 30 минути. Това е формата ми. Това е моя формат. Контракоментар има не повече от 30 минути. Понякога, когато разговарям примерно с Атанас Чобанов от Биво по имотни въпроси, се проточва до 45 минути един час, но с господин Кънев нямаме имотни проблеми и двамата и няма да говорим. Разбрах, че живеете в... Имате тераса, декларирал сте, аз нямам дори тераса и простирам нали, на такива щендери, как се казва, тия металните, които се купуват от това, нали, от магазините. Искам и се обаче да започнем сериозния разговор. За смисъла, лови го в моя фейсбук профил като разговор за смисъла на лявото и дясното в политиката. Тоест разговор за смисъла на разговора за лявото и дясното в политиката. Предлагам, въпреки че се познаваме, да говорим на вие от уважение към аудиторията и тези, които ни гледат в момента на живо. Мисля, че това е подходящ формат. Какво се случва, господин Кънев, в Австрия? Нищо ново преди всичко. Всеки, който е следил историята на крайната европейска десница, трябва да е видял, че рано или късно, и по-често рано, отколкото късно, звездите на крайния европейски национализъм завършват кариерата си в някой особено плосък и жалък корупционен скандал. Случая с новата звезда на европейския крайен национализъм, господин Штрах, е същия. А има естествено още един план, и то е, че почти винаги този корупционен скандал е свързан с влиянието на руските служби или парите на руската олигарха. Умишлено не говоря за руското правителство, не съм сигурен, че тези хора са дори на такова ниво, че да се занимават с него, но руската олигархия винаги присъства в тези скандали и крайният извод е, че хората, които злоупотребяват с страховете и с традиционните чувства на европейските граждани са обикновени мошенници, често пъти не твърде интелигентни. Да тръгнем малко, може би на Юго-Исток се пада към Македония и Черна гора. Изглежда, поне от информацията, с която разполагаме в България, нали медийната информация, че тези две страни на този етап сякаш успешно се откъсват от захвата на Руската федерация, на руската пропаганда. И в двете страни имаше скандали, в Черна гора доста по-сериозен с опит за преврат. В България какво става? В този контекст. Парадоксално е, че България в някакъв смисъл изглежда назад от процесите, които се развиват в Македония и в Черна гора. Давам пример с последните президентски избори в Македония. Спечелилия кандидат, вече президент на Република Северна Македония, Пендаровски, кой е един ангажимент, който много ми се иска да чуя от кандидат, който ще спечели избори в България. И то е пълно прочистване на македонските тайни служби. По същия начин в Черна гора, освен че на първа инстанция две лица бяха осъдени, те бяха назовани с имената си в медиите и в присъдите си, бяха осъдени агенти на руското разузнаване, на руските служби. Не някакви имагинерни граждани, не абстрактно назовани. Двама агенти на руските служби получиха съответно 12-15 години затвор на първа инстанция и медиите не се свенят да го нарекат по същия начин. Има, разбира се, един детайл. В тези две държави, освен руските служби, много силно присъствие имат сръбските тайни служби. Те действат по принцип координирано. Да. И може би там естествения национализъм на хората, желанието за откъсване от влиянието на Белград, дава малко повече сила и смелост, които българската политика много рядко се вижда. Добре. И вече конкретно за България. При някакво време написах един кратък статус във Фейсбук,
който беше, да, ироничен, но не беше злобен или заядлив. Същността на въпроса беше, че аз като гласоподавател през последните 10 години, например, гласувах за зелените, гласувах за синята коалиция, гласувах за реформаторския блок. После едно разделение се получи част от нашата общност, което наречем условно заради този разговор, демократична общност, гласуваха за коалицията Да, България. Друга част, аз сред тях гласувах за Нова република. Провокиран бях от един апел на вашия коалиционен партньор Христо Иванов, който как, много емоционално, в добрия смисъл на думата, каза: искам вашия глас, нали? Аз проведох и като обръщение към мен лично и казах: Христо, свършиха, нямам повече гласове. Какво трябва да се случи сега, за да може тези хора, които са като мен, почувствали се като мен, ми нямам повече гласове? Аз си признавам, че на изборите не съм гласувал няколко пъти в съзнателния ми живот. Дилемата Гоце Сидоров не беше дилема за мен. Плевнелиев, кой беше също негов опонент, също да, не беше избор за мен. И мисля, че на последните избори Цачева Радев също нямах избор и мисля, че тогава също не гласувах, доколкото си спомням. Сега нещата за мен изглеждат по същия начин. Мотивирайте ме. Имаме две от три съвпадения. Да. В единия от тия три случая съм гласувал, макар и с дълбоки резерви. Гласувах за господин Плевнелиев, също господин Калф. В другите два балотажа, които цитирате, не съм гласувал. И още един балотаж пропуснах аз и той беше Борисов Татяна Дончева през 2005 година. От днешна гледна точка ме яд, че не съм гласувал за Татяна Дончева, много хора ме убеждаваха. Но тогава представата, че мога да гласувам за кандидат на БСП, беше абсурдна. Днес гледаме на Таня като на човек, който е напуснал БСП, тя тогава обаче беше техен партиен кандидат. Но да оставим това на страна, всеки си има своите избори през годините. Аз това ще го приема като провокация за следващия въпрос за Татяна Дончева. И си ги прави, но замислям се за историята на вашия род, която споделихте. Тя включва на зелените, включва ДСБ, включва реформаторския блок. Сигурен съм, че вашите симпатии са били към хората от реформаторския блок, които не бързаха да се коалират с Борисов и нямаха това желание. И на последните избори това злощастно разделение, което в крайна сметка остави демократичната общност непредставена. Всеки тогава направи някакъв избор и за съжаление на никого гласовете не стигнаха. Логично е за мен, когато зелените, ДСБ, Да, България и немалка част от непартийните членови активисти на реформаторския блок сме заедно, да ни подкрепите отново. Аз бих убеждавал за това, бих агитирал за това, но бих променил нещо от това, което Христо е казал. Аз не бих ви призовал да ни дадете вашия глас, нито бих призовал да гласувате за мен. Моят призив е да използвате гласа си и да гласувате за себе си. А като се абстрахирате и от грешките, които сме направили и като лидери, и като кандидати, и като активисти, като изберете в една листа от 17 души, в която има мнозина, които не са допускали тези грешки, и преди всичко като осъзнаете, че без съмнение тази листа от 17 души представлява хората с вашите ценности и вашето мислене, което се доказва и от вашата история на избирател. За Дончева няма да го задам въпроса, въпреки че за мен е странно тя да е аплодирана на Калининградска централата на БСБ. Най-малкото заради факта, че нейния генезис, а и нейната политическа амплуа, да го кажа така, политическа амплуа е лява. Тя не е десен политик, очевидно. Да положи нататък. Историческия компромис. В Италия, този израз идва от там, имаше две основни цели, вероятно и други, но двете основни цели бяха излизане от икономическата криза и политическата цел. Икономическата беше това, нали, икономически възход на страната. Политическата цел беше да се отклони, да се ограничи, да се намали влиянието на тогава Съветския съюз и Италианската комунистическа партия. В тези две свои цели, историческия компромис в Италия, по-скоро сякаш не успя да постигне траен, а по политическо отношение дори ми се струва, че никакъв положителен резултат значим не успя да постигне. В България вие написахте едно извинение, което за мен беше половинчато.
нали, по отношение на историческия компромис. Сега от дистанция на времето, грешка ли беше това и двете основни цели, кои бяха на историческия компромис и изпълниха ли се? Първо да внесем малко терминологични пояснения, защото е важно. Аз използвах израз за исторически компромис не за коалирането с ГЕРБ, а за компромиса за конституционни промени, който беше постигнат през юли 2015 година. А този компромис в първия му вариант, когато събра 181 подписа в българския парламент, е нещо, с което... Това беше конституционното мнозинство за промени. Да. Е нещо, с което никога няма да спра да се гордея. Далеч отвъд дните, които ще бъда в политиката, аз ще продължавам да се чувствам горд, че съм постигнал 180... Не, аз съм постигнал. Най-малкото аз и Христо Иванов заедно. Сме постигнали 181 подписа за идея за промяна в Конституцията, на която имаше подкрепата на 10-12 народни представители. От тази гледна точка, първоначалното споразумение на почти всички парламентарни сили без БСП. Много ми е тук, отварям една скоба, но няма как да ми го кажа. Не знам смешно ли ми е или истински се ядосвам, когато слушам в момента БСП да повтаря нашите конституционни тези за правосъдието. Защото те бяха единствените, които не сложиха подпис нито за мен. Единствените, които браниха статуквото с зъби и с ногти. В момента говорят за реформа в прокуратурата в България. Но тук затварям скобата и продължавам. В крайна сметка, както всички знаем, ГЕРБ и така речените патриоти се отметнаха от подписите си под това споразумение, гласуваха една изкривена версия на конституционната реформа и все пак тя е нещо много по-добро, отколкото беше уредбата на съдебната система преди това. А ние, между другото, убеден съм, отворихме една врата, през която те първа ще минат много почтенни български магистрати и ще бъде елемент от промяната. Сега, ако говорим за коалицията с ГЕРБ, която никога не съм наричал исторически компромис, защото няма исторически измерения. Нищо свързано с Бойко Борисов не може да има исторически измерения. Трик ли беше? Това е друга тема. Трик ли беше тогава тази коалиция? Очевидно за някой беше трик, а за други не беше. Добре. По отношение на още малко за съдебната реформа ще стигнем до нея, но нека да скочим сега на историята на ДСБ. На сайта на ДСБ, в раздела за историята, четем следното, ще цитирам дословно. В след освобожденските години българската десница става мишена на популистски атаки на левите и либералните демагози. Сега, понеже Демократична България е коалиция, която според заявките на ваши колеги е център-дясна, или дясно-център, да го кажем така. Аз в центъра бих поставил Да, България. Сякаш моите приятели от зрените са по-скоро от центъра леко вляво, но да речем, че цялата коалиция ги дърпа и тях, нали, в център-дясно позицията, сферата политическата. Можем ли да говорим днес за такива популистски атаки и за най-вече за либерални демагози, от гледна точка на член, бивш председател и водач на листа от партията ДСБ. Този термин, либерални демагози. Веднага ще го обясня, защото съм сред хората, които са работили по тези документи, които виждате на сайта. Включително, тъй като вие не цитирате учредителен документ. Да, това е в общата. Да, цитирате документ, създаден много по-късно, който знам практически наизуст. Със сигурност съм участвал при създаването му. Либерални демагози в този документ има много ясни адресати. И те са НДСВ и ДПС. И спокойно, какво се изразява политически техния либерален, тяхната либерална демагогия, да кажа? Изразява се, ще ви кажа, малко по-образно ще ви кажа какво се изразява. Имам един близък приятел от холандските либерали, от партията на Руте, който като част от борда на младите европейски либерали имал щастието да посещава няколко пъти България, включително да се запознава отблизо с младия и не толкова успял по това време господин Пеевски. Още в ролята му на лидер на младежкото НДСВ, да припомним, че неговата кариера не започва в ДПС, а започва в НДСВ.
А и в рамките на, на разговор на побира, ме пита, между другото, вашите либерали продължават ли да проповядват петък преди изборите от джамията, защото това е доста необичайно в Европа. Ето това са либерални демагози. Хора, които използват верски натиск, хора, които използват етнически натиск, което е тотално против, против принципите на класическия либерализъм. Хора като Симеон Сакскобургготски, които увличат с антидемократична монархическа риторика, а след това решават, че могат да бъдат членове на европейските либерали. От тук вече влизаме до огромния проблем, който Източна Европа има с отношението на западноевропейските големи партии към, към нашата политика и огромните компромиси, които и ЕНП, и АЛДЕ, и ПЕС правят в Източна Европа. Ще ви прекъсна не от неуважение, заради формата да не разточваме претено разговора. Продължавам да цитирам, много добре, че намесихте религията, в случая исляма, но пак от сайта, християнски ценности и нравственост се посочват като добродетел, цитирам дословно, съхранил десницата и българските държавници. В този контекст, втория човек след вас в листата, нали, вие сте обвързан по силата на устава на ДСБ да сте част от ЕНП. Но втория човек в листата, независимо от това, че в миналото беше свързан с ДСБ много повече, отколкото днес нали е свързван, той сякаш по-скоро гледа към АЛДЕ. АЛДЕ се отказват от своята либерална, да го кажем, обозначение, своето либерално обозначение и по-скоро възприемат прогресивистки, а прогресивистки в политическия смисъл са социалистически идеи. И в този смисъл християнските ценности ще продължат ли да бъдат водещи поне за ДСБ като основен участник в тази коалиция Демократична България? Цитирам дословно сайта. Така, съхранили десницата и българските държавници? Много важен въпрос и ще отговоря детайлно на, на него. Първо, християнските ценности в политиката са ценностите, които обединяват традиционния либерализъм и традиционния консерватизъм. Аз го определям класическия като тесен. Да. Няма никакво противоречие между класическия европейски либерализъм и християнските ценности, напротив. Много казвам, те са в, в основата и на, и на либерализма, и на умерената форма на консерватизма, защото крайната форма, която нарича себе си консерватизъм, а всъщност е национален социализъм, тя вече противоречи много, много остро с християнските ценности. Тук става дума за поставянето на човека, на личността, на неговото достоинство в центъра на политиката. Тук става дума за издигането на свободата като висша ценност. Тук става дума за издигането на толерантността като висша ценност. Тук става дума за издигане на индивидуалните права в противовес на колективните като висша ценност. Така че категорично, не само за ДСБ, убеден съм за, за всички нас, християнските политически ценности ще бъдат водещи. Да минем на, на следващия термин. Ще използвам вашата публика и вас, понеже знам, че сте запознати с, с тези неща. Една скоба, това не е платен формат, нали? Но въпреки това купуването и продаването на гласове е престъпление. За да навлезем в някакви теми. Прогресивен не значи нито ляв, нито социалистически. Прогресивизъм е нещо по-различно. Аз съм дълбоко убеден прогресивен човек. Какво значи това? Това значи, както примерно покойния отскоро, но безсмъртен френски социолог Раймон Бодон казва, големия спор е еволюира ли обществото или не еволюира. Има две тези. Има едни хора, които казват, че каквото и да се случи в обществото, неговия напредък е плод на принуда, е плод на инженерство и хората рано или късно възстават също това и започват отново да си ядат комшиите, когато са гладни. Или обратно, обществото еволюира и неговите ценности с времето се променят, като нови форми на свобода се признават, нови форми на търпимост се признават, нови измерения на уважението към човешката личност се признават. Аз категорично съм прогресивист, защото да отхвърлим прогресивността в социалната мисъл, означава да приемем, че робството е приемлива форма на икономика и обществени отношения. Така е било преди 200 години. Но друга категорично, все пак има разлика. Всички обвинения, които в момента са с лека ръка, се хвърлят върху хората, които искат обществото да продължи да еволюира,
са били хвърлени върху аболиционистите точно преди по-малко от 150 години и всеки, който се бори срещу робството, е получавал яростно същите етикети, които днес получават хората, които искат обществото да еволюира. Искам да напомня, че последният успешен десен премиер на Великобритания, за съжаление, завършил кариерата си с грамотевичен провал, господин Камерън, не се сменеше да нарича себе си прогресив консерватор, прогресивен консерватор. И това беше напълно общо приятен термин. Точно това иска да кажа, че... Както и Джон Маккейн, между. Не бих приравнил в никакъв случай прогреса и прогресивизма в политиката, който акцентира, да рече, върху привилегии за работниците, за работническата класа, общата собственост като контрапункт на частната собственост, например, средства за производство да са обект на общо притежание. Това са прогресивистки идеи в политиката. А сега да ви питам, кой е в Демократична България ги изповядва? Точно това беше следващия ми въпрос. Давам отговор. Нито един човек. Чудесно. Това беше следващия ми въпрос. Дали в този смисъл можем да сложим знак за равенство според вас между този вид прогресивистки политически идеи и въпросните лицемерни, как беше казано на сайта, либералните демагози, не лицемерни, либералните демагози. Дали либералната демагогия е този вид прогресивизъм в политическия смисъл на думата? Не. Този вид прогресивизъм, за който говорите, е ляв радикализъм. Той, очевидно, както и десния радикализъм, има своите симпатизанти, има своите привърженици. Аз виждам моята роля, но и ролята на Демократична България в това да предпазим и българското общество, и Европа като цяло от настъплението на тези крайности, на тези радикализми от ляво и от дясно, защото те са еднакво опасни. Аз не съм от хората, които размахват плашилото на фашизма, а пропускат, че откровени комунисти също им растат мускулите в момента. Виждам го. Виждам го много ясно. Така че една разумна, центристка и дясна политика е антитеза и на двата вида радикализъм. И категорично Демократична България е антитеза не само на всеки радикализъм, но и на всяка демагогия. В момента много опасна е, както преди 10 години, когато сме писали тези документи на ДСБ, либералната демагогия на НДСВ и на ДПС владееше България и беше много опасна. Те са валидни и днес на тези документи. Те документите са валидни, ама НДСВ слабо го няма. Okay. Но днес опасна е консервативната демагогия на псевдопатриотите българска. Добре, консервативната демагогия. Защото колкото ДПС са либерали, толкова другия клон на ДС националистите са консерватори. Разбирате ли? Да, всичките са ченгета и демагози. Като стана дума за консерватизъм, аз няма да тръгна в тази посока за консервативната демагогия. Мен ме интересува като дясно мислиш човек, по-скоро лявата, ляво-либералната демагогия. И в този смисъл вие подхванахте разговора за индивидуалните лични права, което според мен е класическа дясна концепция и отношение към личността, срещу колективните права и колективната идентификация. В този смисъл, има ли някакъв реален риск по отношение на вашите отдясно към центъра партньори, коалиционни и политически, именно да се, как го кажа, да се подведат или да залитнат, нека го кажа така, в тази посока колективни права? Защото като чуя за групови, колективна идентификация и права, веднага неизменно се сещам за болшевизма. Признаването на колективни права има много рискова държава като България, която със смесен етнически характер. Така че не се сещам само за болшевизма, сещам се и за други рискове. Не виждам такъв риск в Демократична България, но мога да ви кажа съвсем откровенно. А независимо дали в Демократична България или в други политически формации, хора, които залитнат към признаване и налагане на колективни права в българската политика, ще се сблъскат с мен много твърдо при залитането. Добре, а като десен политик ще потвърдите или ще отречете съществуването на културния марксизъм? Има ли такова нещо? Съществува ли такава опасност пред десните политици да се конфронтират, и то доста рисково, примерно ако сравняваме нещата с Щатите и Западна Европа, с точно този вид културен марксизъм, нов или неомарксизъм, франкфуртската школа, дори ако искате, философска, как се казва, критическата теория, нали, за общественото развитие. Да, това между другото е една
терминология, с която се срещнах благодарение на консервативните демагози в България, които размахват плашилото на някакъв културен марксизъм, който може би съществува в Стокхолм и в Сан-Франциско. Честно казано, в Стокхолм не съм бил, в Сан-Франциско съм бил и не ме преследваха джендери по улицата. Много спокойно си прекарвах и по баровете, и по магазините, и по работа, където имах. Но може би там някакъв културен марксизъм преследва хората. В България такова понятие не просто не съществува, такъв обществен феномен е непознат, но предвид силните позиции, за огромно мое съжаление, на БСП, на Атака, на ВМРО с техните социалистически заклинания в българската политика, аз далеч повече се притеснявам от некултурния марксизъм. Добре, да приемем, че това е така. Нямаме време за дълъг разговор и спор, а и не е това целта. Аз не бих искал да се конфронтирам агресивно с вас и със своите събеседници. Но малцина биха искали да... С мен също. Европейския парламент. Ставате депутат, събуждате се на 27-ми сутринта евродепутат. Какви реформи може да направи един единствен български евродепутат сред 750 свои колеги? В смисъл, реформата, нали, като понятие, е флаг на вашата коалиция. Един от термините, с които се разпознават политиците от Демократична България. Каква реформа може да направи евродепутат? Един от 750. Първият голям проблем е, че целият европейски парламент, всичките 750 заедно, не можем да направим реформа. Няма да можем, нито сегашните могат, нито ние ще можем в следващите. Защото, за мое голямо съжаление, на този етап Европейския парламент няма самостоятелна законодателна инициатива, а който няма законодателна инициатива, не може да прави реформи. Европейския парламент може да утвърди предложения за реформи, може да отхвърли предложения за реформи, може да спре връщане назад от постигнати реформи, но нито един, нито една група, нито 750 няма законодателна функция, а могат да правят реформи. Но един евродепутат може да направи реформа в образа на България в Европейския парламент. И вярвам дълбоко в себе си, всеки един отделен политик може да даде началото на движение за реформи. Повечето, ако се върнем обратно на отмяната на робството в западния свят, например, и Уилям Уилбърфорс, и Абрахам Линкълн са били много самички в началото на своите кариери. Напълно различни. Единият е християнски проповедник, който става обществена фигура, нещо като неправителствен сектор, да го наречем по днешному. Да, в борбата си с робството и променя цяла Британия и създава мощно обществено движение, което води до отмяна на робството. А другия, както знаем, е прекарал немалка част от живота си да стъпва на дънери сам в една гора и да се тренира да... Режисьорите ни дават знак, че напред да държи речи. И отново накрая е станал президента, при който е отменено робството в Америка. Бил съм много критичен по отношение на заявката за съдебна реформа. Няма да имаме време да влезе в дълбочина, но ДСБ, Демократична България, има ли кандидатура българин за един от тези 22, ако не греша, от екипа на европейския прокурор? И не е ли по-скоро правилно тогава акцента да бъде именно, да речем, върху подходяща личност, политически акцент за еврокомисар, волни за българското общество проблеми? България няма ли подходящ прокурор, който да влезе в офиса на бъдещата, да речем, и изберат Лаура Кьовеши? Не е ли малко разфокусиране така само заради знамето реформа, с което стартираха тези политически, как да кажа, субекти до днес? Много държа на това, което наричат либерална демокрация. Аз предпочитам да наричам конституционна демокрация, което значи общо взето две неща. Че властта на мнозинството не може да отмени основните права на граждани, т.е. никой не може да гласува вас да ви ограбят или да ви убият. А другото е, че има институции, които си знаят работата и си имат функциите, независимо от това какво мисли парламента, бил той национален или европейски. Така че и по отношение на бъдещия български еврокомисар, и по отношение на българските представители в Европейската прокуратура,
не съм човека, който да заема позиция. Да, но имам предвид, все пак, ако аз кажа всички политици са маскари, мнозина ще възразят, нали, че това не е вярно. Възможно ли е политически политик, политически субект, политическа партия да твърди, в България няма достоен кандидат за офиса на европейския прокурор? Има ли такъв? Вижда ли ДСП, вижда ли Демократична България такъв човек, който да може да бъде подкрепен политически с цялата сила на подкрепата, която е една претендираща за европредставителство политическа конструкция, нали, има? Дълбоко съм убеден, както че такива хора има. На българската прокуратура има много, много смислени и свестни и почтени хора. Също така съм убеден, че начинът, който се управлява, блокира тяхното развитие. Т.е. шанса в момента те да получат подобна номинация е минимален. И пак казвам, не смятам, че политическата намеса в персонални въпроси в тази сфера би била полезна и не бих се ангажирал с такъв тип подкрепа. Защото за Кьовеш е политическа персонала. Ама не, това е политически избор по смисъла на договора за Европейска прокуратура и на регламента за Европейска прокуратура. И силата на тази логика България трябва да излъчи, има номинирани трима, мисля, че са ги помня по именно признавци, трима кандидати. Някой от тях може да бъде припознат за десния, припознат от дясната общност кандидат. Не бих искал да бъде припознат, а не би бил добър старт за него. Е, това е разликата с Кьовеш. Разликата е в нормативната уредба. Едното е политически избор, другото не е. Аз ще участвам с голяма радост в политически избор и по същия начин няма да се меся там, където избора не е политически. Конгресът на САЩ, последен въпрос. Конгресът на САЩ определя 4 или 5 по-скоро основни, не проблема, но така важни елемента от живота на Европейския съюз през тази година, като вече почти я преполовихме. Напускането на Великобритания, демокрацията и върховенството на правото по отношение на Полша, Унгария и други страни от ЕС, миграцията и проблемите с социалната интеграция, възраждащата се Русия, говорихме за Русия, говорихме малко за правото и така нататък, но миграцията, за регулациите няма да имаме време да говорим, примерно минимална европейска заплата или да речем пакета Макрон, освен ако не ни позволи формата ни да проведем малко разговори в тази посока, но миграцията, миграционния, този, който беше подписан в края на годината, миналата година, нали, общия, как се казва, глобалния пакт за миграция, точно така, за това е по-дълго името, но това е същността. Какъв е вашия така прочит на проблема с мигрантите? Ето тук има една сфера, в която аз стоя в дясно от ЕНП. Ако да кажем, защото стана дума... България не трябва да го... Стана дума за втория в нашата листа, Стефан Тафров. А неговите позиции, между другото, покриват 99% позициите на ЕНП. Така че обвинението към него, че в ляво от центъра са повече от несъстоятелни. Аз обаче съм малко дясно от ЕНП по някои въпроси и веднага ще кажа този. Първо, аз много ясно разграничавам правото на убежище като индивидуално човешко право, признато индивидуално човешко право, от възможността за трудова и икономическа миграция, която просто не е човешко право. Докато пакта за миграция допуска опасно смесване в тази сфера, и програмите и на ЕНП, и на ПЕС, и на АЛДЕ, да не говорим за крайната левица и зелените, допускат още повече смеса. На второ място, когато говорим за право на убежище, аз съм дълбоко убеден, че лицата, получили право на убежище, трябва да се ползват и от правото на свободно движение в Евросъюза. Категоричен противник съм на самата философия на Дъблинския регламент, която наказва и бежанците, и граничните страни, като ги превръща в своего рода лагери за интерниране на хора с право на убежище. А хората с право на убежище трябва да могат да се ползват от свободата на придвижване. Това естествено ще натовари повече богатите държави. Можем само да съжаляваме, че България ще бъде напълно неатрактивна при една такава възможност. А по отношение на трудовата миграция, аз смятам, че огромен риск пред Европа всякакъв опит за въвеждане на общи задължителни правила за допускане на трудови мигранти до европейския пазар. А това трябва да бъде национална политика. Повече от ясно е, че много държави, особено по-индустриализираните, страдат от недостиг на работна ръка, но политика на техния трудов пазар трябва да бъде как да решат този проблем, защото противното наистина рискува да взриви Съюза. Съюза ми е много по-важен от проблемите на германския трудов пазар. Имаме ли въпрос, време за въпроса за пакта Макрон? Чудесно. Значи, вашия
конкурент, да го кажем така, Мария Габриел, се говори за общата минимална европейска работна заплата и аз си представих веднага живописната картина как тя влиза при премиера Борисов и казва, трябва да има минимална европейска заплата, която да наречем 1000 евро. Нали? Представете си тази ситуация. Сега, Светослав Малинов, поне публична информация беше така, може и да е грешно, нали? Беше така, не стана водач на листата, именно заради своята реакция по отношение на пакета Макрон. Говорим за два вида регулации. Едната, да речем, аз бих определил като лява социалистическа обща заплата, минимална работна заплата, но пакета Макрон, той не е пакет Макрон, защото е много преди Макрон, нали, да излезе на политическата сцена, пакет на мобилност едно, е много по, как да го кажа, много по-спорен от гледна точка на това, че и това е моят въпрос. Има ли дъмпингови практики, практикувани от българските превозвачи по отношение на техните колеги в Западна Европа, които предлагат по-скъпо платен труд при по-добри условия, което да оправдае необходимостта от пакета, нали, Макрон, така наречения мобилност едно, или по-скоро той е нещо, което ще навреди на българската икономика? Нека първо на първия въпрос. По принцип, когато говори някой социалист, човек трябва да внимава. Или по-грубо казано, ако социалист ви каже, че грее слънце, добре да си отворите чадъра. Така че нека да погледнем, а независимо дали социалист е от ГЕРБ, от БСП или някъде друг. Нека да погледнем какво предлага всъщност кандидата на социалистите Тимерманс. Той предлага да има минимална европейска заплата, равна на 60% от медианната заплата в Европейския съюз. Никой не знае какво е медианна заплата. Равна на 60% от медианната заплата в съответната държава. И когато човек се поинтересува каква е медианна заплата и открива, че медианната заплата в България е около 750 лева, което значи, че ако се приеме правилото Тимерманс за европейска минимална заплата, българската минимална заплата трябва да намалее. Не да се увеличи, а да намалее. Обаче Корнелия Нинова отива и казва, ние ще наложим европейската минимална заплата и вие ще забогатеете. И Габриел, за да не остане назад, коя е по-голяма социалистка от двете, и тя започва да пригласи. Само че те призовават да намаляваме на минималната заплата. Акцента ми беше дали в България говорим за дъмпингови практики по отношение да на превозвачите в Западна Европа. А да се върнем на пакета Макрон. Мобилност едно, да, по-подходящо. Много по-подходящо. Разглеждам два основни елемента като крайност, защото това е огромен документ. Ако кажа, че го познавам в дълбочина и всичките 1200 поправки, които бяха гласувани, приемани, отхвърлени от Европарламента, ще излъжа. Достатъчно обаче познавам кои бяха проблемните политически точки за политическото решение. Едната крайност е въведеното задължение българските камиони и шофьори да се връщат обратно, дори ако това е празен курс, периодично в България. Периодиката беше голяма обаче, ставаше дума за 3 месеца, не помня точно колко, но голям период. Това е нарушение както на правилата за конкуренция в Европейския съюз, така и на самата философия на един европейски пазар. Това е неприемливо за България и за Румъния, очевидно най-малкото от географска гледна точка. Да погледнем обаче от другата страна, там където става за дъмпинговите практики дума, за които вие говорите. Има такива. Естествено, че когато шофьори на камиони се осигуряват на 700 лева, а получават чрез различни счетоводни гимнастики 2500 евро, първо става дума за дъмпинг спрямо западноевропейските превозвачи. Второ, и това е много важно, става дума за изключително нелоялна търговска практика в България, защото означава, че хората, които наемат шофьори за вътрешни превози, те не могат да си намерят шофьор, защото тук тия гимнастики с командировките не вървят. И всъщност поставя международните превозвачи в благоприятно, неконкурентно положение спрямо хората, които ползват вътрешни превози, често пъти за да обслужат друг производствен или търговски бизнес със собствени превозни средства. И на трето място, но далеч най-важно. Това всъщност представлява изключително тежко увреждане на интересите на самите шофьори, защото те не са длъжни, получавайки своите 4-5 хиляди лева на края на месеца, да си дават сметка, че се осигуряват върху 700 и че утре като излязат в болнични, ще получават 400 лева или в други ден, когато се пенсионират, ще получават под 300 лева пенсия. Това е, ако нещо ни изключва от един европейски пазар,
А това са подобни практики и изобщо подобни нива на осигуровки и пенсии. В този смисъл пакета Мобилност 1 може да бъде разделен на десни политики, които защитават пазара и неговите принципи, свобода на движението на труда и така на наемането на работници, и такива, които са спорни от гледна точка на това, че може би левеят. В този смисъл има неща, които биха могли да бъдат приети от този пакет. Не слагам етикети на този тип мерки. Тук става дума за конкуренция, национални и икономически интереси, а не за дясно и ляво. Тук има мерки, които са напълно неприемливи за България, и обратно, има мерки, които нашите политици се възпротивяват просто защото се държат като лобисти на едрите транспортни фирми и по които може да бъде постигнат разумен компромис. Големия провал на България и Румъния, голяма степен и на Унгария и Полша, в преговорите по пакета Мобилност беше неспособността за намиране на разумен компромис, неспособност, която изгони дори Чехия и Словакия в обратния лагер. Те започнаха преговорите в нашия лагер, а ги завършиха в западноевропейския, но честно казано, аз след 5-6 дебата, в които участват така наречените български патриоти, като видя нивото им на публично общуване, отлично си представям, че те преговори в Европа не могат да водят. Добре, да приключим тогава с това. Като стана дума за български патриоти, всички, които искате и тези, които ни гледат в момента, тази вечер в 21.30 ще пусна един много интересен разговор мой с Веселин Дробенов по отношение на ранната история на ВМРО, тогава в МОРО, именно в контекста на олевяването на тази политическа партия, на цената дори на братоубийствен период, както той го нарича, братоубийства в самата партия. Много благодаря за този разговор. Надявам се, че така, поне според мен беше в моите очаквания. Надявам се, че отговори на вашите очаквания. Благодаря ви.